Опитвам се да мразя, но не мога, а болката отвътре ме яде. Сърцето ми е изпълнено с тревога, безжалостно не спира да боде. Къде сгреших? Защо се отчуждихме? И толкова ли няма път назад? След още миг ще бъде вече късно, ще рухне стрясък малкият ни свят. Не ме разбра за толкова години, сега се чудя, как и накъде. Опитвам се да мразя, но не мога, а болката отвътре ме яде.